Остава съвсем малко време до момента, в който в Кърджали ще влезе в сила така наречената синя зона. Тя ще обхваща 31 улици в централната част на града, а поставените автомати за талончета на някой от тях свидетелстват, че до дни кърджалийци и гости на града няма да могат да паркират свободно, без да заплатят престоя си. Оказва се, че най-предпочитаните паркинги в центъра, които ще попаднат в зоната, се използват предимно от гости на града, които обаче не са запознати с промените и не обръщат особено внимание на поставените автомати, нито на покритите за момента табели. Знаете ли, че това тук ще е синя зона? Нямам понятие от това град. Гост? Не сме от тук, гости, да. Не съм от тук. Не сте от тук? Не съм от тук, да. А къде? Паркирали ли сте някъде? Не, тук. Знаете ли, че мястото скоро ще е синя зона? Не знам. Не съм от Кърджали аз. Имах работа, дойдох, паркирах си колата и това е. Дали обърнахте внимание за автомата, който е сложен тук? Не. За синята зона. Знаете ли, че мястото ще е синя зона съвсем скоро? Къде пише? Има табели, има и автомат сложен. Автомат? Къде е автомат? Ето го отпред. А, да. От Кърджали ли сте? Не. Няма българче. Не разбирате български? Очаква се до дни платеното по часово паркиране да влезе в сила. Три ще са начините за таксуване. Чрез SMS, чрез поставените по места автомати и чрез закупуване на талончета от търговски обекти, чиято цена е 1 лев за час. За живущите в района е предвидена годишна абонаментна такса в размер на 50 лева.